Делю Бряс се оказа вековна круша. Ха-ха. Може би това е бабата на крушите. Сигурно най-едрата круша в Северна България. Ако не е в България. Това може би най-голямата круша в България, сигурно. Ага. Да не се окаже на Балканския полуостров. Не знам. Трябва да направим изследване пак. Ами то нямаше да излезем един метър и да обиколим. Ма то ще има и други ентусиасти да дойдат. Ми може да вземем мярката, да. И да срежем въженците, няма проблем. До там, до където стигаш, да срежем, ще го измерим. Не, връзваш му един възел просто. А, ясно. Ми направи го това, ко? Само приказваш. Така, бе. Така, трябва да се действа. Аз така круша не съм виждал. Дави. Да ви кажа, скъпи зрители и ефтини зрители. Тя даже е стъптяла, тя ще бъде и плотна. Ми да, то притъптяло, бе. Ще има крушлаци. Крушлаци кът мадаци. Кът падне, са чуй туп. Като падне, плясне. Кожняка. Кът го шмръкнеш, му остава само кожняк. Присадаци кът мадаци. Кът падне, плясне. Кожняка. Или кожляка. Е, това бабата ли, дядото на крушите ли, може и двете да са. Е, това се казва круша. И аз си мисля, че крушите няма ли столетници. Здравей, круша. Е, голяма си ти. Жена, баба круша. А тя горе сякаш е още по-дебела. Е, тука, де ти казвам, че се е изчупил клон. Да. От едната страна се личеше как я умалява, беше да. По-голяма. Да. То като гледам, доста клони са и са чупили, а вижте кака са зараствали. Е, че тя на малко години, аз нямам идея на... И тука щупя на... На колко години може да е това дърво? А, то е над 100 години. Това е преживял две войни. Трябва да го държим. Дръждам. Че стигне ли това? Че то направо си се свърза, виж. Его. Значи това го. Значи това цялото трябва да го измерим въже колко е. Да. Добре. Е, цялото въже. Баба круша.
траве, бабо Крушо. Било дело бряз. Ма то наистина имаш едно голямо дърво, такова може и пълно и да е било бряз. И къде е бил този бряз? По, като гледаш от цяло по-надясно, на демек на изток. Не знам, може са го отрязали. Ай, кора, кой знае какво гледка е. Нататък е Драколещи. Въгъл. Любено. Ето там нашата къща. Се от малък го гледам това дърво. Но чак на днешната дата дойдох. Събота 15. 2008 на тази дата почина бабичката. Баба Ванка Кирилова.